Здравейте, скъпи приятели! Няма никакво съмнение, повярвайте на очите си и се доверете на слуха си. Песни за душата вече започна. Ето, че отново дочакахме нашите любими 30 минути от седмицата, в които да послушаме заедно хубави песни от жанра на старите градски. Прекрасно е, че имаме тази възможност, затова нека да не я изпускаме. Ето с кои певци и певици ще имаме среща днес. Музикалното начало на предаването днес ще постави група за стари градски песни Мездрея от град Мездра. След това очаквайте изпълнението на дует Ирина и Петър Петрови от полски тръмбеж. Днес в предаването ще има изява и група за стари градски песни и шлагери Морски бриз от град Поморие. По-късно ще слушаме и група за стари градски песни Вяра, Надежда, Любов от град Пловдив. Накрая ще завършим с изпълненията на ансамбъл Отрада от град Нижневартовск, Русия. Видяното до тук приемете само като кратък лъч върху предстоящото. Цялата музикална картина ще бъде разкривана малко по малко в хода на предаването. И така, време е за първата ни среща днес. Тя е с група за стари градски песни Мездрея от Мездра. През това фестивално лято съставът взе участие и в Европейския шампионат по фолклор Еврофолк и в Световния шампионат по фолклор Уърдфолк. Днес ще видим и чуем най-новите записи на състава от сцена Охлюва в град Бургас. Песните са от репертуара, с който Мездрея се представиха през август в конкурсната програма на Световния шампионат. Yeah.
След песните на състав Мездрея, сега с още положителни усещания ще напълнят душите ни и дует Ирина и Петър Петрови. Семейството е от полски тръмбеж и песента е тази, която ги държи здраво свързани вече години наред. Чуйте една от песните в репертуара им. Ще ви хареса! И топлина, и приказна омая. Все по-тихи са бешумните нозе. И това е, дори да имам шанс за друг живот, на теб ще посветя душата нежна. И това е, вигът поражда в
просто те обичам. А той ми крещи отблизо и да рече, че истината е една. Аз просто те обичам. Аз просто те обичам. Аз просто те обичам. Аз просто те обичам. Аз просто те след това изпълнение, сега ви предлагам да запазим създадената до тук атмосфера с песните и на следващите ни участници за днес. В това издание на Песни за душата участие имат и представителите на група за стари градски песни и шлагери Морски бриз от Поморие. Нека сега да чуем две песни в изпълнение на този състав. Ръководител е госпожа Венета Петрова. Yeah.
Продължаваме. Днес с песни от своят репертуар ще ни зарадват и певиците от група за стари градски песни Вяра, Надежда, Любов с ръководител Пепа Диева. Чуйте и тях! Ден, след тебе в ръце държеше
Усетно навлязохме в финалната част на днешната ни среща. Време е да ви представя и последните изпълнители за днес. Те са от ансамбъл Отрада, град Нижневартовск, Русия. В репертуара на състава, освен народни песни, присъстват и стари градски. Именно с тях ще чуем днес руските изпълнители. Техен ръководител е господин Василий Алаторцев. Оставям ви да се насладите на изпълненията. А от мен и екипа на песни за душата. Довиждане до следващата седмица. А чего так быстро вянут розы, а падает с них вся красота, а любви чарующие грезы пропадают раз и навсегда. Так пусть все говорят, что это ложь, пусть меня обман бросает дрожь. Не хочу я в этом сознаваться, я хочу любить и наслаждаться. Седина белеет на висках, гаснут огоньки в твоих глазах. Нас с тобой никто не понимает, а луна по-прежнему сияет.
отчего напрасно брови хмуришь? Отчего с тоской в глаза глядишь? На любовь меня уже не манишь и красивым словом не пленишь. Так пусть все говорят, что это бросает дрожь. Не хочу я в этом сознаваться. Я хочу любить и наслаждаться. Седина белеет на висках, гаснут огоньки в твоих глазах. Нас с тобой никто не понимает, а луна по-прежнему сияет. Песен за душу, да, песен за любовь и дождь.